Ненчо, има ли шанс да продължиш кариерата си като Ненчо Балабанов в Съчката, например? Със сигурност не. Защо? Но пък надявам се добре да е прозвучала песента. Ми не е моя стил на пеене. Прозвуча е страхотно. Благодаря. А как се чувстваше ти? Ами чувствах се както всеки път. Опитвам се да се забавлявам на максимум и да вляза максимално в образа, който имам да изпълнявам. Надявам се да се е получило. Надявам се всичко да е изглеждало прекрасно, да е звучало прекрасно. Деян видяхме, че е доволен. Какво ще кажеш за срещата с Деян? Ми много експанзивен изпълнител. Той скочи от нея ролята, аз това накрая му дадох и той да попее малко. Така или иначе издава нов албум човека, стискам му палци. Имаш го вече, ще чакаме отзиви за албума. Ще чакаме отзиви, като го чуеш. Като го чуеш, да, на следващото видео да ни разкажеш. Ще ви дам фидбек. Добре, ще трябва. И ние ти благодарим. Благодарим ти, не.